навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Ще види доп, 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 yes, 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 штип, ще види дип, ще види дабо, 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 yes, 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 yes. Елате ми на старта, 4 по 4, 16 винтила, 4 по 4, 16 винтила, черното бебе, е кошмара на всички, е кошмара на всички. Ауди, Мерцедес, ще ви скъсам, ще ви скъсам, ще ми дишате прахта, обещавам, обещавам. Тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Ще види доп, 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 yes, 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 ще види дип, ще види дабо, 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 yes, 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 yes. Месио момечо, calafto marino min, calafto marino min. Mesio momento, calafto marino min, calafto marino min. Mesio momento, calafto marino min, calafto marino min. Mesio momento, calafto marino min, calafto marino min. Nidarab kanikasan, Nidarab kanikasan. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Ще види доп, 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 yes, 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 штип, ще види дип, ще види дабо, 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 yes, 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 yes. Елате ми на старта, 4 по 4, 16 винтила, 4 по 4, 16 винтила, черното бебе, е кошмара на всички, е кошмара на всички. Ауди, Мерцедес, ще ви скъсам, ще ви скъсам, ще ми дишате прахта, обещавам, обещавам.
тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Ще биди доп, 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 yes, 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 штип, ще биди дип, ще биди дабу, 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 yes, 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 Messi o momento, Calapto marino min, Calapto marino min, Messi o momento, Calapto marino min, Calapto marino min. Messi o momento, Calapto marino min, Calapto marino min. Messi o momento, Calapto marino min, Calapto marino min. Nidarab kanikasan, Nidarab kanikasan. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Ще биди доп, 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 yes, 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 штип, ще биди дип, ще биди дабу, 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 yes, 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 yes. Елате ми на старта, 4 по 4, 16 винтила. 4 по 4, 16 винтила, черното бебе, е кошмара на всички, е кошмара на всички. Ауди, Мерцедес, ще ви скъсам, ще ви скъсам, ще ми дишате прахта, обещавам, обещавам. Тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Ще биди доп, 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 yes, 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 штип, ще биди дип, ще биди дабу, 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 yes, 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 yes. Messi o momento, Calapto marino min, Calapto marino min. Messi o momento, Calapto marino min, Calapto marino min. Messi o momento.